И здравейте хора! Здравейте хора, днеска правя едно ревю в един сервер Snow, ето. Чакайте къде го пише, Ego Snowcraft. В описанието ще има скайпа му, ще има и YouTube канала му. Евенти от 6:30. Сега да почнем с първия варп, който е евент. Ето го, тук е дропачето, както виждате, дропват са работи там. Само дето по странен начин. Сега да отидем на варп фулт, който е заклищено място, в който е тайно и тук си бити. Както виждате, мина джампа му. Къде съм яйца пели за мен? Да. Warp, чакайте. Warp jump. Ай, ще го мина за раз. Ама от първия път. Ще се пълна от първия път да го мина. Което не е яко. Вече го минах, ама не ми се търсят айтемките. Да, и е така вече е тъпо. Ей, така е трудно да го минете, ама аз го минавам, защото е някакъв дел такъв. И ей, тук най-лесното. Само да имате спринт. Ще изиграем един Skyward, ама чакай да продължа с лава. Ето го лава. Ако искате лава, то е недъра. Ще да отидем на Warp Nether. Да, това е недъра, но... Ето го, и това е недъра, тук почва, недър, пише си. И да, тук виждате, лава, е нормален недър, не като някакви бялъкви. Сега да отидем на другия варп, който е Skyward. Да, тук и да, натискам табелата. Това е ендърмен. Сега да отидем на Warp Survivor. Това е Warp Survival, тук почвате и слушате и се обсерят. Опа. Сега отивам на Warp XP. Последния Warp, който ще е Ego XP-то. Ето го XP-то е тук, като трябва някакви неща, да си имате enchanting. Няма TNG, което е тъпо, ми казва. И сега ще бъде играем един Skyward. Пише го в описанието. И сега трябва да изпълним клас, който ще ни е... Ето, ще е такъв. Ще изберем един клас, просто. Това е гадния Skyward, добре. Яко. Някакви телета. Спонж 2, ще се бия скили. Къде е яйцето е? Да, който е? Къде е? Си мъртвиш. No, please. Нема бутай. Не ти путай. Нема докосвай. Не, no, please. Казвам ти, please. Не ме уби.
Ще е тъп. Както виждаме. Но не, той не умря. Въй, гъджа. Ери бе, лами. Лами бе. Абе. Гъма едно. Гъма едно е. Виждате, него не мога го бия с лук. Виждате. Не съм. 3. Гос мога. Ери бе. Така. И така и та искам. Вечно вечерязарен. Съвсем сос. Карадиос. Със. Yeah! I'm winner, yeah, chicken. I'm winner. Ай пак. Чай сега изберем екстра лайф. Добре. Ха-ха, трима. Сега ще видим. Кой ще маже? Кой ще маже? Сега 5 хора. Само 5 секунди. Добре, 6 минути е клипа. Сега почваме. Сега ги размазвам, като гледате. Значи мънц. Ай пак. Сега ги размазвам, гледайте. Просто гледайте и се учите от много стар. Няма слагаме да само на други хора. Лай. Кой има? Чилима. Харе умрема. Да не знаеш, че няма умрове. Имаме екстра лайф. Което значи, че няма да умра, като умра един път. Охо, ха-ха-ха. Extra life, my life, your life. My life is yuck. Аз съм екстра лайф, Куче мръсно да умра. Ха-ха-ха. I'm winner отново. Пак си избираме екстра лайф. Ще съм готин. Плеер 1. Спечелих пак. Плеер 2. I'm winner again. I'm winner. Найде, пак има. Сега почваме. И сега. Нали си избрах екстра лайф? Не се знам. Айде, екстра лайф. Ау, екстра лайф. О, пънч, кой иска се да ми вземе? Това пънч. Тинто това, нали се пача? Сега ще хванем на бас. Кой ще май? След тинтото. Ай, бай, хоне се прегражда. Не. No, with me. No, with me. No. Hey, guys, какво направиха? Така. Така искам животни. И така ви искам. Чай го нямаме. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. О, ми, ти, куче, мръсно. Но то няма как сега съм гъджа. О, даре го гъджа. GG. Rampage. Айде. И because extra life. И той ли? Не е често така. И аз ще сложа и той на моста. Така е. Ай, бат.
И аз съм се изстрелял, ти разбра.